нещо видео ще ви покажа как да направите, например, кафяв молив, зелен молив. Така, аз съм си избрала от зелен кафяв. Ето, той е обикновен зелен. Зелен, обикновен. Ето, може някой да каже, че е синьо, но аз мисля, че е зелен. Използвам го в училище, че е зелен. Да, малко синичко. Да. Сега трябва да ви просто един молив. Ето, духте, штраквате. Да ви покажа как става. Точно сега. Така, ще ви трябват един ето такъв молив, нали ги знаете с двете, които са тук зелено, тук кафяво. Къде си? Вътре. Хващате тук и духвате, штраквате и казвате магически думи, някакъв магически прашец, нещо правите така, духате или просто правите така и така, на българска да прави така. Ето кухавевия. А на бавен кадър е така. Да, той също май. Така можете от зелен такав штрак бим-балабим, така да покажете, че са два. Или да направите така. Правите духвате, штраквате и правите така. Хващате с двете ръце, ама хубаво да сте сигурни и хващате и правите така съвсем просто и той. Или можете да пробвате и така много моливи като ви в едно ластиче. Или ако те моче, просто от Maxi ластик. Правите така, просто хващате така. И така правите. И после казвате, ще ви стане зелен молив. После духвате, ще правите и ще ви станат два молива в едно. И това беше клипа. Харесайте, коментирайте и се абонирайте. Това съм си го измислила. Моля. Харесайте, коментирайте и се абонирайте.